Отпускането е свобода. Свобода не само от напрежение, но от това кой се напряга. Всяко отпускане поражда процес на лечение и възобновление. Случва се от само себе си, без усилие, съвсем естествено. Намери тихо и спокойно място. Настани се удобно. Може да седнеш комфортно или да си легнеш. Ако си в легнало положение, имай предвид, че може да заспиш. Това не е целта на отпускането. Но ако се случи, е окей. Вземи си завивка. Осигури си приятна топлина. Изключи звука на телефона си и се погрижи никой да не те притеснява в следващите минути. Приятно отпускане с отпускане.com и мен, Калин Георгиев. Сега ти предлагам, за момент, остави грижите и задачите на страна. Остави миналото на миналото. Остави бъдещето на бъдещето. Това време е специално за теб. Потопи се напълно. Наслади се изцяло. За момент освободи се от чувството за време, от анализи, мнения и оценки. Остави мислите да се успокоят, ума да си почива. Нищо не е нужно да правиш. Просто наблюдавай. Наблюдавай неангажирано, без цел и без посока. Като дете, което за първи път открива света. Всяка мисъл, образ, усещане са добре дошли. Не им се противи. Не се бори. Нека идват, но не ги следвай. Виж как се появяват и изчезват. Идват и си отиват. Дишай. Дишай естествено. Сега затвори очи. Отпусни очите. Релаксирай мускулите около очите. Отпусни лицето. Отпусни врата. Отпусни раменете. Отпусни ръцете до върха на пръстите. Отпусни гърдите. Отпусни корема. Релаксирай гърба и кръста. Отпусни мускулите на бедрата. Отпусни целите крака до върха на пръстите. Цялото тяло се отпуска. Наблюдавай как тялото се отпуска от само себе си. Нищо не правиш. Всеки мускул се отпуска.
цялото тяло е отпуснато. Сега, докато тялото продължава да се отпуска, насочи вниманието си към корема. Усети диханието, как влиза свободно и леко. Наблюдавай как тялото диша. Диша от само себе си. Нищо не правиш. Въздухът влиза спокойно, бавно и излиза бавно и равномерно. Може да усетиш как диханието изпълва цялото тяло. Просто наблюдавай. Дишането се случва от само себе си. Нищо не правиш. Дишай естествено, свободно, дълбоко, спокойно. Ако има мисли, образи, усещания, не се бори с тях. Просто наблюдавай. Нека идва каквото идва. Нека си отива каквото си отива. Не се ангажирай. Не се съпротивлявай. Пускай и отпускай. За момент наблюдавай самото наблюдение. Забележи как наблюдението се случва без усилие. Правиш ли нещо да наблюдаваш? Или то просто се случва? За момент наблюдавай слушането. Правиш ли нещо, за да чуваш? Наблюдавай дишането. Правиш ли нещо, за да дишаш? Нищо не правиш, за да наблюдаваш. Както нищо не правиш, за да чуваш, дишаш, усещаш. Просто се случват от само себе си, естествено, без усилие. За момент усети пространството, в което тялото се намира. В това пространство се проявява всичко. Усещането за тяло, всяка мисъл, образ, усещане,
звук. В това пространство всяко нещо се проявява спонтанно. Наблюдава се без усилие. Всяко нещо се появява и отминава. Няма значение откъде идва. Няма значение къде отива. Няма значение дори какво е. Наблюдавай без усилие. Дишай естествено. Всеки звук, всеки образ, всяка мисъл, всяко усещане се разтварят в това пространство. След малко ще те помоля да отвориш очи, но не бързай. Когато го направиш, наблюдавай. Наблюдавай как с отворени и с затворени очи разлика няма. Може да поемеш дълбоко въздух и когато усетиш, отвори очи. И с отворени очи разлика няма. Все едно е.